Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес представям още един нож на фирмата Ganzo, модела G741, който ще бъде и голямата награда в томболата по случая абонат номер 1000 на канала. Така че ако още не сте се абонирали, не пропускайте да го направите. Интересното при този нож лично за мен е това, че за пръв път ми попада нож на фирмата, който е с дървени и чирени. Макар че това всъщност не е точно дърво, а е някакъв ламинат. Беше ми любопитно как се справили с изработката и с напасването на подобен материал, тъй като с G10, както неведнъж съм казал, няма абсолютно никакъв проблем. Както винаги, добрите хора от Ganzo пак са копирали известен модел, макар малко хора да разпознават по мотиви на кой нож е създаден G741. Това е модела DPX Hest, с който като изключим израза, който се намира тук на гърба на острието си, едно към едно като форма и на острието, и на ръкохватката, както може да видите и от снимката. Малко мерки и теглилки на ножа. Заключване е традиционния китайски натегнат аксис лок, стома на острие 440C или по-скоро 7 хром 17. Материал на дръжката дървен ламинат, дължина отворен 20,8 см, дължината на острието е 9 см, дебелината на острието е 3 мм, а широчината в тази му част тук е 2,8 см. Едно сравнително широко острие. Теглото е 133 грама, не знам защо навсякъде го пише 155, простия 20 грама почти разлика, не може само от материала, който е G10 срещу този ламинат тук. Острието е с много добра изработка, равномерно скосяване и добро заточване, което поне на първо време мисля, че новият му собственик няма смисъл да пипа. Да погледнем с какво фабрично заточване пристига ножа. Значи, както може да видите, нещо. Просто, може би, най-добре заточения ганзоид, който съм виждал напоследък. Напоследък забелязвам също така и, че скосяването на остриетата на Ganzo става все по-тънко, което за мен е плюс и отново показва, че от фирмата четат и коригират продукцията си по желание на клиентите. Една от най-големите критики, която и аз имах към първите модели, е именно дебелото скосяване на вторичния скос, но както се вижда в момента той е доста по-изтънен. Няма да може да се види, но е доста по-изтънен. И последните модели са доста по-добре от първите в това отношение. Много по-тънко са сведени и с много по-добра и равномерна фабрична заточка, отколкото това, което беше само преди 2 години. Ръкохватката повтаря тази на оригинала. Бих казал, че сравнително бързо се свиква с геометрията, като единствената критика е, че чирените могат да се заоблят малко по ръбовете. Сега не съм сигурен колко ще мога да се хване. Тук, например, се вижда ръба. Ето този ръб тук, който се получава, може леко да бъде минат с шкурка. Това със сигурност няма по някакъв начин да навреди на външния вид на ножа. Само ще подобри малко удобството при хвата. И ръкохватка ще стане почти идеална. Иначе напасването между чирените и металните линери отново е без забележки, както и при моделите с чирени от G10. Аксис лока е традиционно натегнат, но се свиква. Ножа пристига с свирка. Значи неведнъж съм казал, тия свирки, къде ги лепат на абсолютно всяка ръкохватка на нож, изобщо нямат място там, всячески пречат на ползване, на хват, на какво ли не се чуете просто какво да правите с тази свирка. Това си е вече на новия собственик, той се реши какво да прави, ще я маха или няма да я маха, но това просто е изключително непрактично и неудобно. Направим впечатление, че ножът е изключително удобен в обратен хват. Нещо, което повечето ножове не са оптимизирани за това, но това просто заспива, когато бъде хванат по този начин. Пръста ляга много удобно тук отзад на ръкохватката. Като предимство на гладките чирени, тъй като те са гладки, но въпреки това осигуряват стабилен хват, не се чувства някаква особена хлъзгавост, да кажем, някаква несигурност. Така предимство на тези гладки чирени мога да посоча, че при слагане и сваляне от джоба ще нанасят по-малко щети върху плата на джобовете, отколкото
отколкото тези, които са с текстуриран G10. Така, като заключение мога да кажа, че от Ганзо отново са направили един добър нож, макар и не авторски, който може да се използва както за ежедневно ползване, така и за самозащита, а и за разни по-леки дейности сред природата, тъй като все пак това си е не особено изфинен нож, това си е леко грубиянски нож. Ами, това беше нещо видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да сложите лайк, ако видеото ви е харесало и да се присъедините към страницата на канала във Facebook. До скоро виждане!